Спасяването на Богоявленския кръст във Варна по традиция се провежда на първа буна. Над 100 смелчаци на възраст между 11 и 78 години се включиха в традиционния за Йорданов ден ритуал. Александър беше най-младият участник на 11 години, най-възрастният беше 78 годишен. Температурата на морската вода беше около 8 градуса. Хиляди жители и гости на града се стекоха на крайбрежната алея в почивния ден, за да проследят спасяването на кръста. Светинята, както винаги, беше хвърлена в морските води от варненския и великопреславски митрополит Йоан. Тази година кръста извади 32-годишният варненец Емил Атанасов. Значи, абсолютно всеки човек ще му върви, когато полага усилия в тази насока. Разбира се. Смятам, че не е редно да се обръща на състезание ваденето на кръста. Важното е, че съм тук, участвам и целунах кръста, каза след излизането от морските води Емил Атанасов. Той заяви, че няма значение в чии ръце е попаднала светинята, а подобни поводи са причина да се замислиш за по-богоугодни неща. Емил пожела здраве на всички варненци. Той призна, че е религиозен и това го е провокирало да дойде на днешния празник. Младият мъж спортува активно, практикувал е бойни спортове и вдигане на штанги. Беше награден с плакет от кмета на Варна Иван Портних.